правим дроп тестове на този панел, участвай. Възможно е да се щупи. Радко също ще участва в дроп тестовете. Ето го. Да, хора, и аз ще участвам, но имаме много неща, където може да правим дроп тестове. Ей, Марти. И възможно е да се щупи, но възможно е да е много здрав, но виж. Това е от миналото видео. Да, от миналото видео аз не съм участвал. Ако не сте го гледали, участвал е един друг. Да, приятел. О, чайте, че закрих в. Ладно, сега нека да започваме, давай. Давай се, чакай сега. Хора, давайте. Хора. Сега. Почваме с екстремни дроп тест. Така, първо ще го свалим нагоре. Не, той не падна по стъкло. Да, дай пак. Тук сега. Чакай само да дойде малко и така. Да. Давай. Чакай. Ей тук само. Чакай. Хора. Вижте къде само. Вижда ли се? Чакай. Дай да го Не бе, ето. Дай, тук, ама и това от миналата част. Да, сега правиш ти дроп тест. Дай да търся. Какъвто искаш. Какво? Ето и тук. Да, добре, ще е рада. Нищо му няма, нали? Давай. Брат, може друг дроп тест да му направиш, не е задължително това. Майко, Коста, виж! Виж, и това всичкото стана и сега. Телефона ми звъни. Така, хора, днеска, ето това е същото място, където миналия път снимахме. Да, от миналия път. Тоест, Марти го е снимал вчера, трябваше да го обработва и... Добре, давай! Добре, снимай плочките. Давай, 3, 2, 1. Ява. Ой, как стана? Чакайте. Вижте, и тук се щупи. И гледайте, стъклото е напукано. Не знам, вижте как се вижда, ама... Виждате ли малко пукнатини и тук? Виж. Да, вижда се на камерата. Сега няма да се качва. Еми хора, вижте всякак. Сега гледайте. Ей, така го фърлихме. Ей, така. Абе, брат. Казах ти. Чакай. Яба. Чакайте. По принцип, ей тук само. Дай последен път да го фърля. Ей тук. Чакай. Ма сега пукнатините малко повече се виждат, ама вижте. Последен път ще го подай да го. Ма вижте, само най-оцелялата част е и тук до камерата, вижте. Да, буквално. Вижте, искам буквално да видите. Имаш ти. Ей, тук е най-оцелялата част. Така че ще се опитваме и нея да щупим. Така, сега на ето човек. Добре. Вайпчи по стъкло, вижте къде. Така, тихо. Едно. Вай! Ей, това тази част го щупихме. Браво на нас. Първо ще пълним. Буквално долу и горе е най-пострадано. Значи. Марти! Няма повярваш. Аз го показах. Я покажи го пак. Покажи го. Хора, буквално. Вижте, и тук има най-много пукнатини където. Сега ви чакай. Това е най-лучшия канал. Добре, сега дайте аз. Радо, че си направи екстремно нещо. Ма знаете ли? Давай. Как се държи? Как? Дай! Вай! Чакай. О, мага. О, целият панел
Представете си в началото и... Чакайте. 3. Още. Искам направо. Давай! Вой, брат! Това съм виждал на камерата. Виж и тук. Вижте, това е щуп. Това е много... И това е много... Имаш така оца ли, бе? Да. О, хора, все правиме. Рада, снимай. Последен дроп те. Давай. Може би. На експеримент. Дай аз. Плиз, моля те. Ти не го правиш така. Хора! Майко! Сега да давай снимай. Хора, готови ли сте? Виж ли какво стана, майко? Давай! Край, Панел! Ти никога няма си жив! Стоп! О, маг! Хора, това беше видеото. Чао!